на България, новите кметове. Каним в предаването. Днес е ред и на Възраждане. Кандидатите за кмет, в случая на София. Добро утро и добре дошли. Диан Николов ни е на гости. Да започнем с личната ви мотивация. Виждате очакването за София какво е, предвид шансовете на отделните кандидати. Вашата лична мотивация каква е да се включите в това състезание? Най-вече липсва справедливост по отношение на това как се изразходват средствата на града и оттам съответно стигаме до ситуации, в които София, за съжаление, е един от най-сивите и мръсни градове в страната. През годините бяха направени и някои добри неща, като да кажем метрото. За сметка на това обаче много от останалата част на инфраструктурата на града изостана в сравнение с други градове. Ако сте ходили в Пловдив, в Бургас, нещата изглеждат доста по-приветливо и приятно. София все още има това сиво усещане на бетон, което лично мен много ме дразни. Преди да влезем в конкретните проблеми на столицата, кажете, успявате ли да, предполагам, че имате ежедневно много срещи с избиратели в София, успявате ли да ги убедите, че сте там, за да участвате в истинска битка с автентично желание да управлявате този град? Или не успявате и изглеждате според вас по-скоро като човек, който изпълнява една партийна задача, макар и обречена според анализаторите, защото не ви подреждат сред фаворитите за София? Не ни подреждат, само че хората на улицата смятат друго. Това, което аз виждам, обикаляйки по улиците, е, че наистина имаме много големи шансове и ще ви дам само няколко примера. В Люлин и в Младост, едни от двата най-големи района в София, хората ни приемат изключително добре, искат да се срещат с нас и смятат, че ние сме единствените, които могат да променят модела на управление на София през последните 30 години, даже не говоря и само за управлението на ГЕРБ. Така че ние не сме просто на някакъв олимпийски принцип. Ние искаме да управляваме София и смятаме, че можем, защото това, което показват нашите проучвания, че сме на балотаж. На балотаж? Да. С кого? Ами тук ще зависи с оговорката, че има 35% колебаещи се все още според нашето проучване. И че е доста рано. Също. И че е доста рано. Също точно. Ваня Григорова, защото и тя казва, точно така. Не, не показва Ваня Григорова, с Васил Терзиев не показват в момента данни. С каква разлика между двамата? Около 4%. В негова полза само 4% да. Пред вас. Да. Това, което изкарват социологическите агенции към момента, е силно пресилено от гледна точка на това, че София не е само центъра. Спадът на Продължаваме промяната е около 40% спрямо последните парламентарни избори. Хората са изключително разочаровани. Това, което ми казват по улиците, е махнете ги тези от управлението от всички нива. Това на коя улица го казват? Това го казват на всяка една улица в София. Споменахте Люлин като пример за сива София, така ли? Не само Люлин. Не само. Дайте пример как ще стане по-цветна, ако използвам най-общо това понятие. На първо място да спрем презастрояването. Тема, която говорим от години. Мерките са ясни. Актуализация на общия устройствен план, актуализация на подробните устройствени планове, които са от 80-те години във всички райони, с изключение на Овчо купел, където миналия месец беше прият. Промяна на наредбата за отстояние между сградите, която в момента позволява на ръба да се строят сгради в междублоковете пространства. Това за кварталите ли основно отвържи, защото в центъра си е застроено вече плътно? Това е в кварталите вече е плътно застроено. Това е за всички, за цялото ново строителство, което от тук нататък ще се случва в София, естествено. От гледна точка на това, че в момента Младост се презастроява, Овчо купел се презастроява, Надежда, Люлин е започнал да се презастроява. И вие, като актуализирате градоустройствените планове, какво ще запишете в тях? Какво че на това няма място да трябва да има детска градина. Оттам нататък ще запишем в наредбата, че отстоянията между сградите трябва да бъдат не точно на ръба, за да може да построят 7-етажна сграда между блоковете, а да не може. Тогава това место остава. Няма как да бъде използвано за нещо друго. Тоест ще ограничим инвеститорите да не могат да го използват. Това предполага ли разширение на града в други посоки? Предполага, на някъде друга, предполага, ако искате да не е в предполага кварталите. София да расте и само да довърша. Общината има програма за отчуждаване. Тези имоти са важни за общината, те са ценни за социална инфраструктура. Детски градини, дайте детски пример. Площадки. За имот, който може да се отчужди, в момента може на негово място да се направи детска площадка или детска градина, например в Люлин, къде? Кое не само отчуждите? В Люлин, в Овчо купел. В Овчо купел. В Овчо купел в момента се строи зад едно от паркчетата. Там се строи 9-етажна сграда между блоковете.
Това можеше да бъде спряно, ако наредбата за отстояние между сградите беше малко по-агресивна в полза на това да сега не се строи. Сега тя се строи вече. Вече може да е там нищо не може да се направи. Те сега започнаха. Отрязаха дърветата преди 2 седмици, така че още не са там започнали да строят. Строежа, нали? В Младост друг случай. Да. В Младост 3 случай, в който искаха да започнат да строят, ние събрахме 260 подписа, с което спряхме строежа за момента. Това е частна земя ли е? Това е частна земя, която общината, според подробния устройствен план, е предвидила да се строи до 2 етажа строителство. Само че инвеститорът идва и казва, аз искам да строя 8 етажа. И общината, районната община, услужливо променя частично подробния устройствен план и казва, тук може да възникне такава жилищна сграда. Значи проблема не е толкова сграда в устройствения план в случая, а в... Проблема е в това, че не се спазва, защото общината е склонна да промени това. От друга страна, общината... Има ли пари да купува такива терени, които са важни, за да... А пък са частна собственост и... В момента, миналата година, бюджетът за отчуждаване на такива имоти беше 15 милиона, тази година го намалиха на 10 милиона. При 2,5 милиарда бюджет на София и над милиард собствен бюджет, този бюджет трябва да бъде увеличен поне 3 или 4 пъти, защото в момента най-големия проблем, за, не само за строителство на детски градини, включително и за изграждане на булеварди, е това, че отчуждаването става изключително бавно. Ще ви дам друг пример. Ама не ми дадохте пример за терен, който ще отчуждавате. Разбира се, че ще възникват в такива ситуации съмнения, дали не обогатявате, дали няма схема, тия, които са си закупили на важно, на ключово място терени, да успеят да ги продават доста изгодно сега. Какво значи да ги... Те няма да ги продават. Вижте, това са терени, които обикновено в процеса на реституцията са придобити. Добре, дайте пример за терен, понеже... Дадах ви примера. Не искам да споменавам името, защото то е известно с пункт за ГТП в Младост, където е. Там нищо, в момента... Споменете го да го разберете на моториста хората в Младост 3. Да. Там има място, което искат да строят, което според нас трябва да бъде детска градина. Трябва да се отчужди. Общината да се... трябва да, се, да го отчужди, да вземе имота и там да построи детска градина или детска площадка. Това трябва да бъде философията за цяла София. Бюджета за отчуждаване трябва да бъде вдигнат от 10 милиона, поне на 30 милиона, защото имаме и други проблеми. Тодор Каблешко в момента булеварда започват да го строят, искат да го свържат с Черни връх. 9 години са били процедурите по отчуждаване на имотите по пътя. Няма как да строим с този бавен темп в София. А как да стане по-бързо? С по-голям бюджет. А те всяка година общината започва процедурата. Тоест бюджета до сега ги е спъвал, да, а не някакви други срокове. Да, аз бях на среща с заместващ кмета по това направление преди няколко дни в Столична община. Той каза, ние всяка година почваме процедурата за отчуждаване и спираме до там, докъдето стига бюджета. Докато свършват парите, да. Към другите теми обаче. Паркирането. Можете ли да обещаете... Има ли смисъл всъщност да се премахне служебния абонамент? Служебния абонамент в централните части или по принцип? В централните части, там където има синя зона и зелена зона. Защото стикерите, които са продадени на живеещите, са повече от местата, които са налични. 4 коли трябва да паркират на място на 3. Да. Това, което трябва да се случи с паркирането в централната зона, първо то трябва да стане лукс. Цената на синята и зелената зона трябва да бъде такава, че да имаме 20% свободни места в синята и зелената зона, иначе ние нищо не правим. Колко би трябвало да е? Тогава трябва да има друга. Това е въпрос на анализи и изчисления. Ема кажете, това е направено изчислението. Не. Има 12 000 места в синя зона, стикерите са 14 000. Това е друг проблем. Стикерите трябва да се ревизират, а всеки човек, който живее в центъра, трябва да има право на една безплатна кола да паркира. И оттам нагоре вече говорим за заплащане и трябва да се ревизират, защото да имаш повече стикери от паркоместата, очевидно е въпрос на злоупотреба. Така че говорим за първо безплатно място, второ място вече според както всички останали си плащат, не служебен абонамент. Цената за да е лукс, какво значи? Сега е 2 лева на час. 4 лева ще достигне ли до освобождаване на тези 20% незапълняемост? Нашите първоначални анализи сочат 2 до 3 пъти, но тук трябва по-задълбочен анализ. 4 до 6 лева. Добре, и ако ще ми правите паркирането в центъра луксозно, ще имам ли възможност извън центъра къде да си паркирам, да, колата? Ще имате... Защото то навсякъде в... Ще имате възможност, защото идеята е тези пари да бъдат инвестирани в допълнителни паркинги, в бюджета за отчуждаване, т.е. придобиване на още имоти, на които да бъдат изградени паркинги, и в намаляне цената на билетчето за метрото. Т.е. когато вие не отидете... Да. Всеки един лев, с който увеличим синята и зелената зона, позволява 40 стотинки надолу да бъде намалена цената на билетчето за
метрото. Само да уточним, ако тоест, ако поетапно вдигнете... можем да започнем да вдигаме цената на синята и зелената зона и поетапно едновременно да сваляме цената на билета, е като осигурим в един момент, принцип може да стане безплатно. Защото ако е 6 лева... На нас да ни плащат, за да се качим в метрото. Колко приятно би било, нали? Ако е 6 лева, дали не говорите... неща, които не сте сметнали. Напротив, добре. Всичко. Казах, аз съм икономист, съм член на бюджетна комисия в парламента. Всеки лев води до 40 стотинки. Тоест, ако е 3 лева, билетчето става от лев и 60. Разходите на метрото на година са 60 милиона, приходите от синия и зелена зона са 30 милиона. Когато увеличим още с 200% приходите от синия и зелена зона, можем да покрием целия разход на метрото, което не казвам, че трябва да се случи. Ако е 4 лева синята зона, 80 стотинки трябва да ви е билетчето ли? Така ли излиза? Да. По 40 като махаме. Да, като аз тук бих предложил по-скоро първо да осигурим безплатни карти за пенсионери и ученици и евентуално и студенти и чак тогава да продължим с намаляне цената на билетчето, като аз смятам, че около 1 лев, ако е цената на билета на метрото в София, би било доста добро. Доста поносимо за хората. И така стимулираме хората да ходят в центъра с метрото, а не с колите си. Добре, ако сме изчерпали темата с паркирането, детските градини, другата голяма софийска истерия е това. Колко още детски градини ни трябват, колко още места и как решавате този проблем? Споменахте частично решението за местата как да бъдат осигурени. Оттам нататък. В момента в София около 6000 деца нямат място в детска градина, след като се построят детските градини, които в момента се строят. В София една детска градина средно има около 8 групи. Това значи, че са ни необходими около 30 детски градини. Според зависи колко са големи. Могат да бъдат построени в рамките на един мандат, ако се строят на пазарни цени. В момента една група излиза около 1 300 000 до 2 милиона. Една група от 25 деца. Капацитет и инфраструктура за 25 деца. На различните райони на София ги строят между 1 300 000 до 2 милиона. В Лозенец строят за около 2 милиона. Което е 2 до 4 пъти по-скъпо от пазарната цена. Къде ще ги построите? Имате ли пак стигаме до... В момента пазарната цена за изграждането на една група от 25 деца е 500 000 лева по оценка на различни строителни компании, които могат да го извършат. А защо сега се строят на такива цени? Корупция ли е това? Корупция е това, да. Корупция. Корупция. Чиста форма корупция, комисионни и общо взето така източване на бюджета. От тази гледна точка една детска градина може да бъде с 8 групи, може да бъде построена за около 4 милиона. Те я строят в момента за около 8 или 12 милиона. И когато строиш за 8 или 12 милиона и трябва да построиш 30 детски градини, тогава това е проблем за бюджета. Но ако трябва да построиш 30 детски градини за по 4 милиона детската градина, това са около 120 милиона. За 4 години напред са по 30 милиона на година. Да. При над милиард бюджет може общината да си го позволи. За имотите вече казахме как трябва да бъдат осигурени. Къде, примерно, в район Средец къде? В район Средец естествено, че е много по-трудно. В централните части вече с имотите там почти всичко е взето. Тоест там няма да има. Там е доста трудно да бъдат направени. Но вижте, в широкия център, ако направим детски градини, пак е нещо. Това, което със сигурност можем да направим, е всички крайни квартали да имат удобни детски градини в междублоковите пространства, да, където трябва да бъдат. А в широкия център, да, няма да бъде на пъпа на София детската градина, очевидно, но ще бъде малко извън центъра. От мен последен въпрос, и това е по-скоро политически. Ако не са ви верни проучванията, които ни цитирахте в началото на разговора, и не сте на балотаж, има ли кандидат, за когото бихте призовали да се гласува? Има ли такъв кандидат, който е по-близък до вашето ДНК политическо? Не мисля. Не мисля. Аз смятам, че първо проучването ни е най-истинското в София. И второ, смятам, че ние отиваме за да победим и да спечелим София и да покажем едно различно лице на политиката и на управлението. На вас може да не ви се вярва, но нека да говорим след месец. На финала, коя столица е пример, добър пример за вас? Рим, Берлин, Атина, не, Москва? Аз бях впечатлен от Варшава. Когато за първи път бях във Варшава, това, което си казах, това е като София, обаче оправена и почистена и с инфраструктурата. Диан Николов, кандидат за кмет на София от Възраждане. Благодарим.